que eu estou. Acho que é puto controle. Está. Não se toma. O que for o Rantler? Está a ter de fazer com ele. Ninguém fica. Ainda é meu orca. Но Фрица... Няма повече ямо, нали? Да, няма. От мен може да е взел. От мен може да е взел. Не го виждам. Идва. Ебаче, дрега, ба! Откъде тръна да го прави това, мили човек? Той си мисли, че 3500 метра, мое. Да, да, да. Вънното. Нямам думи, човек. Обаче играе Лоренца, а? Виждаш ли? На едно е. Преди малко той човек, мое хубаво. Бате, какво ще играем като нърфнат ноу тайма, бе, лик? Виджиланс? Ужас! Виджиланс, да, не е лоша идея. Ама пак той не стреля в мишката, не е с мене, че какво ще правим. Трябва ми нещо, дето не стреля в мишката. Ох, май кор, ох, май кор. Бате! То свърля и граната, и йотон. Айде, лягай да спиш. Айде и ти лягай да спиш. Тиде барикади, човек, имаме много голям шанс за хеви рунда, бати. Не, бате! Грешиш? Имаме гарантиран хеви рунд. Ти, Endless Veil, помни, ти знаеш колко кило имам с хеви на Endless Veil. Един донес. Това ти е чота на тихо дето отпреде. Майко, много човек, той просто няма шанс, човек. Два пъти натискаме този дед, човек, не е нормално. Йоч, къде е това? Скупца да чакна на пи. Дали ще пикни пак също пица? Той ми удра ме, лече, век, фърема на 100 км, аз съм нещо. Нищо не бе. А, някой друг пуска си. Не спомнеш си, Златко, преди да влезна аз в клана, бяхме играли Crucible, Control бяхме играли един срещу друг. Да, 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 да. Имахме няколко игри. Не, ти игра най-добре от всички останали. Те нашите не стреляха човек. Аз даже да бях меседжнал, ако не се лъжи. Сещаш се? Да, да, да. Да, де ти как, че човек, бате, ти беше единствено, ако знаеш какво прави. Това беше абсурд. Всичко върви и не слуша, нали? Всичко върви и не слуша, мане. Звам няколко са. Дова, дова, дова. Браво, е, двама дед, двама дед, двама дед. Браво, е, Миро, let's fucking go, дуди. Insane, човек. Това е твоя мап. Стъкнах на някакъв камък, човек му жа с кире пак, тъща към вижда. Добре, тъй ще ги обре. Си? Набит? Чакай, хвали граната. Човек обима гранатата, мана. Зад камъка съм, by the way. Идват ви. Отнат вас. Няма пилот, няма пилот. О, вау, вау!
Браво, мисля, браво, че браво. Е по-близо човек. Ама аз съм взел другия ли, бе? Човек, да, бе. Аз мисля, че са двама, бе. Тупите дюнери. От дюнера ти ли умря, бе? Пуста, бе? Да. Бъд. Качвам на камъка. Съм на едно, аз съм на едно. Е, двама там, двама там. Качва се на бъл, качва се на бъл. Чочо, зад теб. Пушват Тамир. Ей, не е зад... брат. Знам човек, бе, бе. Знам, че е зад него. Е, ти пак те се съм, че ни пак хори на същото място, правим на същото нещо. Е, тук не, трябва... Не, аз съм виновен тук, защото трябваше да шоудър чаржа напред, вместо да ходя. Аз съм... Те бяха там и двамата. Те направиха едно и също нещо някакво фурна подред. Дай отим да взимам хеви се. Хеви, да. Двама вдясно. Ти зад нас мислиш? Един е на малко. Да. Аз съм дед, наверно. Няма, някакво направи човек. Много беше направи човек. Да, ми, защото той взима хиви. Е, няма. Даже не сложи го ръка, да ние нищо не направихме, разбираш ли? Трябва да трима човека. Значи мен ма са прес на един и не мога фърля граната човек на хиви. Ви трябваше да от вашата позиция ви имахте целия рунд общо да. Аз нямах нищо. Имаше един, който ма стреляше в гръб, бях по само барикада, какво ме направя? И аз бях на малко човек, нямаше къде да дойда. Двама там. Де ти идеме? Аз отивам към Златко. Извиня, беше до нас тук. Гледам на Чочи трупа. Подъжат на го. Едно. Човек ще му убие. Не, на моя гостен, на Б, на Б в момента. На Б, добре. Не виждам. Да. Най-вдълното чарджа. Вече няма, не виждам. На едно беше. За стената. Е там къде стрелям, не мога да фармим супер, това е добър. Той няма патрони на това. Не мисля да му хова. Смапши ма зон. Тук остана един хтъпчик, аз го дали два пъти, ама... Възможно е да има супер. И да те да ми вземат. Крос на фляло. Да. Бра. Добре. Възможно е сега да имат тедър вече. Даже най-вратно ще има. Зависим колко интелект има. Аз имам бар и малко. Минавам в кава. Един е долу? Един е към хеви. С тедър. Аз съм на малко. Пиквам сега. Първо съм барите на трупа. Пиквам дясно. На едно беше. Те са босни, бе. Един е към мен. Тедър на мах. Долу. Аз съм тедър на човек. На бе, на бе. Браво, бе. Шит, чопчо, петрол. Флютко. Братле, ме има тедър на от тук, човек. Да, аз се опитвах да се махна. Не знам колко имам. Мисля, че един бар. А, да. На Big Numbers. Точно на Big Numbers. Оп, един при мене. Ей, тук. Те го. Братленце, как? Не съм чувал. На хевито е. От хевито мога гледа.
Няма какво направиш. Има бъбо. Значи гледам да убия някой. Ще ми го убия. С Thunder Crush. Пичовете общо имат 1300 флоулеса, но няма проблем, нали усещаш, че са супер зле човек. Да, човек, много са зле. Зад нас са пак да знаят. Да, спокойно, дяваме са. Бодишот на мен, той е бодишот на мен, има един патрон, другия е на Б. Аз къде съм? Виждам ги от наша страна. Той е смок. Аз съм на едно човек. И сега имам Thunder Crush. Ще чакам opening някак. Виждам един. Ако видя Бобова ще убия него. Няко барим, то я съм. Един барим. Добре, тук даде зад нас, виж къде ни извъртят мана. Да, да, споко, споко. Не, не, много ли се створих. Дед! What? Убихме го в бъбъл! Ти се бълзикаш с мен! Ма ти пусни да виж какво стана, бе, човек. Какво стана, бе, бати? Трябва да се пусна балона. А, той влезе в Thunder Crush! Той влезе в Thunder Crush! Бати, бота, човек! Мирох, чакай, не дей бързо, направо не видим. Давай, давай, ето по-пред обаче. Направо ще ги пушнем. Давай, давай, приемай. Точно си другата. Извини, е вдясно, извън мапа. Браво. О, в тедра, в тедра, в тедра. Не, убиха ме отдясно. Не, бате. Брате, стрелях ти, честно ли към. Бате! Къде държиш? Аз съм дед? Да. И аз стоя така? На бед съм страни два, толкова му удряха на брен. Тяхна база. Тунела. Двамата са... излязаха на нашата база. Докато добием това съм ние. Един до мен. Още ли е там? Има на Б, на Б, на Б, на Б. Човек, той се стъпа да стрелва мана. Но аз още не срещам. Минус 30. Не! Не! Как го уби, човек? Та е срам. Снекам. На това е. Ъгълчето. Аз съм назад, човек, Миро. Назад, да го убием. Пушват двама напред. Хвърли смок на моя гост, да знаеш. Идва на моя гост. Двама са. Ехо, човек, виж колко много ми прави демидж. Найс. Бегай, добра. Найс, трябва. Те, кога направя? Ние нямаш кога направя. Они дед беше сам веднага ли даден назад? При вас. Да. Не. Да. Кофти. Това беше единствено начин да... Да, да, ние върваме да убием и он е даден назад да я пука. Горе на сега. Бро, къде е това? А, един ротейтва. Виж къде съм. Един ротейтва, да, виждам. Но той е смок. Да знаете.
Извиняй, на едно. Кто се дед? Не мога да се покачвай. Не, сколко? Всичко е точно. Не, мир, много се разделен от нас, човек. Ние ме два лежда от тази страна на мапа. Да, да, да. Чучо сам си там. Не, не, чучо сам. Водиш от на губ, пак той се напълни, чучо. Не, аз му ударих два пъти, човек. Еми, той се напълни, аз пак го ударих и тръгна да го гоня, ама избега. Тука при мене. Минус 26. Това кажи ми, не ли най-щупилто уреж? Чо-чо, бате, защо това уръжие в играта близо 2 години не са го нърфнали? Защото цялата е само тарайта, тъпа човек. Съгласна съм. Играта е тъпа, собствени си не рад са тъпи, защото... Не сега, нали Сони е купил човек да е? Ако мислиш, че Сони са купили тая игра така просто... До мене има. Горе. На едно човек. Найс, браво, браво, браво. Мога дигна? Не! Добре, по... Служи бракадата. Нямам, нямам. Да. Сони си направиха инвестиции с тази чекия. Зад какъв е тоя фана веб, човек? Мега траш, бате, но не ма интересува. Ние също само практичал мощен му липсва, бе. Ще ли играеш с две камерите? Да. А, директно. Буцвай го. Буцвай го това бе. Бате, добре, Мачана, как да ползвам шотган на този мап? Кажи ми, обясни ми. Кой имам? Outer Flip. Със слънцето от страната. Взех хеви, махам се. Останете живи, останете живи. Няма как да останем живи. На същото място зад пушвате един. Браво, бе. Моя гост беше фри. Дед трейнер, човек. Май бат. Един само тук, само ето. Аз ще отида към злот, като е там. Нимай да не е тука. Двата гост са. Не, не, не. Дига, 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 дига. Ага. Дига. Кажи ми как те дигна. Не знам как ме дигна, бат. Ти беше дед. Аз тя помрял. Е, бат, тъпта игра, човек. Аз ти казах, че има лак в тъпата. Е, бат, е тъпата игра, бат. Аз бях умрял, човек. Не, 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 не. Това е абсолютната трошчина, човек. Давай играем на блокиране. Ще се въобразят. Не, той трябва да ти го пусне за това нещо. Бачка, това беше абсолютно. Но ви не разберете. Той на вас нещо ви такава се плюс. Две гранати. Минавам от друга страна. Тук са, тук са. И е здоби. Братле, то са най-отзаде невидиме! Тумор! Мръсен! А, човек! What the fuck? Що никой не ми каже, че SMG-та са fucking broken, дали? What the fuck? Не, той аз ще познай съм човек, но... Няма... Човече, то не мислваш критикал с това нещо, бе! И след това хитваш бодишот накрая, защото се притесняваш... Аз... Дали ще го убиш? С 500 кила не ти казах, че е fucking broken, бе. Не, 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 не ми каза. Не помня да си ми каза. Само ма тролиш машина. Не се смех като ги тупи от 26 метра от Auto Rifle Range. Не съм на едно. Не, пимпи се, човек. Не, бе, човек, пускам си барикадата и паднах долу, бе. Ма къде там я пускаш, бе, бати? Горе я пуснах на бе, обаче бях за сен. Той е нашия игра. Да. Гледай кой ги прави, гледай кой ги прави. То сега ще му влезе в граната, а не. А, до тебе, до тебе. Да, човек. Той е пусната по стена. Бати, ако беше я пуснал малко по-напред, ще я влезе в бърка, в граната. Ще взема уникалната за него. И нали? И нали, бати? Внимай да ми дуй. Не, повече си зентера дуй. Да, по назаре по дуй. Бай, на колко малко останах тук.
Отивам през вас към. Айде, убих, убих ли. О, аз съм си изфармил стаковите ли, бе? Аз даже не забил. Вее, какво ги направи, бе, бати? Не! Хитнах ги двамата с таймшитнята, бати! Бате, това е най-щупеното оръжие, правено някога. Аз не стрелям, то стреля вместо мен. Това го записвам. Златко, погледни им билда. Това е? Да, лей, дълз. Ха-ха, си голям се кринжар, мат. Отвори честа. Отвори честа. Не, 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 човек. Няма шинченка. Добре ли? Нали? Кое? Добре ли? Ей, ако можеш да слушаш, ама то май беше скаут и снайпер, нали? Да. Да, скаут и снайпер. Е, спутника ли, бе? Майка им мръсна на тия долни кренджери, човек. Дано да не зимват. Има някой дед зимват от спутника, от спутникон. Ти правят кири на това със сигурност. Те трябва да ги бием, бе, човек, стига. Да, бе, трябва. И те имат един труп. Абсолютно. И вие имат един труп. Чочо, не дей така да говориш, човек. Изобщо не съм си помислиш такива работи. То е труп под прикритие. Да, бързо е. А, отгоро, бе. Аз съм на критикал, бе. Няма братвече от тебе. Къде е другия? А, надига го на Б, в която ти, дига го на Б. Дигля го. Идва, пуска компа. На едно е. За тебе, Миро! Браво е. Не си пак не е. Beautiful. Един ме фърлиш отгоре, един ме фърлиш граната и то беше страната. Ти блайн на ли като? Не, тя аз не се обих Миро. Защото аз бях фул блайн, човек. Да. Убих го в блайнда. И аз му набих едно мили в блайнд. Оп, да, горе на скалите. Тук е. Да. Опа, и нас, зад нас. Не да го пушвам. Добре, кой пушваме? Ние трябва малко да се стъпваме тук. Спокоен. Имаме map control. То се в тяхна база, в наша база, т.е. ние тук. Да. Бегам назад, защото ще надегам. Оп, на кръскал съм. Не мога пикни. Yes. Не пикс. То се дед, трупа е дед. Я съм дед. Ето. Брате! Майде, защо така направи? Only Dreams, no. Защото бях на критикал нонстоп, ти замила. Вой на едно е! А, дед. А, кетчоп. На едно е. Браво. Ако ти замина, аз бях на едно, какво направи? Ма не, ти се качваш горе, стой, ей тук сега дед ти е голста, виж къде. Напротив, от тук ма уби човек. Отдолу бях. Е, как бе, това не видео беше, човек. През дупката. Не знам, на мой екран сякаш беше горе, човек. Аз не знам, името ти беше на високо затова. Карай бе, няма значение, спокой, всичко е точно. Дават ни да вземем територия тука. Аз държа тук. О, един до мен. Иска биха три патрона човек върху мене. Имаш един на мен. Сам. Да, да опушвам. Пушвай, да. Убиеме. Двама се натрупваме на купчето. Ти го уби, нали, човечко? Да. Да. Не ги идват зад тук. Идват, ще ме стараме. Зад вас. Никакъв шанс. Не, човек. Нямах нокаут.
мислих, че ще спълни поне зад бърката, не те спълнат, е? Отвънка е направо тип света му спълна. Е, човек, значи ако RNG-то беше по-добро, ще ми да го кушим това. Ков ти? Трябва да го пушим двамата. Не, не, аз бях много назад. Ти като, okay. Ти като каза, аз бях много назад. На едно съм. Двамата са отстрани, човек. На едно съм. Браво. Да, не мърло, вземе го. Зад мене, виждо къде е човек. Може ли да... Къде е орба, другия? Къде е орба? Добре, няма значение къде е орба, ясно. Братленце! It's Orbin time. Стига бе, брат, те бе. Говорете си бе, човек, бе. Голи си трови, бе, мали. Виж какви са ботови, човек. Давай, точно, като си там, като си там, не дей гледа среда, гледа отдолу, в дясно. Там от бето. Не, сега с малко ще имам супер, на big number съм, човек. Може би, ако направя достатъчно бъде. На малко съм. Не съм на едно. Ясно. Няма да пушвам напред, само идвам тук. И да отвлека внимание. Той е до при мене. Идвам. Найс. Отзаде. Отзаде, човек, пак с... Прости ти там, мана. Е, аз съм мрак от сина. Да пусна ли супер, няма? Не. Взимам човек. Пак се тука по пустите. Отивам в ляво, човек. Обима. При мене! Те бе. Идва към Миро. И двамата са към Миро, Чочо, да знаеш. Добре. Нямаше потигнат там. Не дей да, Чочо, не дей да позицията. Отиди с Миро, човек, молете се. Умолявам те. Ами да не стане, човек, не става. Браво е, Уейл има. Ще дигне другия, дигнете мене. Браво. Оснежи. Let's go. Не знам там как се спасих, човек. Парти. Не, той че едно с Дюн Марчерс и той дето ти беше до него. Дето той беше до него. Има това супер. Чочо, докъде си супер? Обин да. Ева! Отзаде зад нас. На бъна малко! Добре, няма стане човек. Не дей пускам. Не остан. Майка му да е ба. Те го раут. Не, чак аз тилтнах от предишния рунд и не трябваше да... Като тилтна и направо пуска, пошло направя мълни решения бъде. Напомня ме на бой. Бойко пи, ако не тилт.
Ага. То есть смысл, что ты... Един дясно. Трошо, умре, май. Един в окна, на хеви. Игра съм где? Чо, и ти вървеш цялото време с умрение. Брат, не виж къде съм, куда да направи като ме гонят, да спра да обърна в другата. Ние да се разделим, да се разделим. Разделен съм от тебе, къде да бягам? Той ти трябва да бъде, къде трябва? Нам бестъл. Ай, за... Сайт армор. На критика лъжи. Найс, браво, браво, супер. Деско. Xbox. Влизна здрака и сипа двама. Е, бате, аз докато реагирам, аз стрелях това в ляло преди това. И он едят ма стреляш и са крих от него. Къде беше в рана мати. Помощ си. И то се забърте и чук се. Лоша работа. Имат чакат там. Двама на едно, братле. What the fuck? Как ти бе? Бате, няма как да мислиш с SMG в тази игра, аз не знам дали са наясно. Само критика ли би това нещо? Чакай, чакай. Ама адаптив фрейм са по-добри. Ама бият повече бодишот. Да, да. Good shot пърка, не знам дали си чул за него, много добър пърк. Искам един Кент Кенън с този пърк, за да видя как е. Яс. Скача. Аз съм на дне. Пак си много напред, човек. Найс, бро. Браво. Найс. Що как се казва? Гърнадиер Снейк. Да. А тия къде играха също Гърнадиер Джейк и се беше кръстил Гърнадиер Джейк. Знаеш ли на кой клана са? Кой? На Джейк клана и тримата. На Джейкла склад. Какво склад такви са пълнова и някой си мисля, че играе срещу него, представяш се. Не, бъде клана са за Джейкла склад, братлене. А това да е пълни клан, който има сега. Не бе, неговия клан, за Джейкла склад беше. Явно някой се сменил името, че тя бе. За това си клава. Ходи, защото по един е на Б. Зот, там си там. Сколко имам граната? Дай сега. Е това. Беги. Ще го тигна, човек. Добре. Не! Дигни ма. Имам ли време? Фак! Не, човек. Ще умре и свърши, като няма гора. Да клякаш. Опитал съм се, не става. Няма време. Близо е. Двама. Аз съм на едно, братле. Пак, какво правиш, бе, пута майна? Не спря да троли, бе, човек. Не спря, бе, човек. Ева. Няма. Хитни, бе, Златко, хитни, бе. Какво да хитна, ти си от другата страна на мапа, велик, срещу трима човека. И за малко ще ги убия. Бате, поне да имаш балистик сон. Що играеш ти там с балистик сон, бе, маляк? Ще ме прекалено лесно, ще ме банат. Бате, не може. Предупреждение да не игра с титан.
Това значи да нас дадат от нас. Не едно биш, човек. Тебе за тебе. Не се почитава. Ако чакат на мене са. Не съм сейтър. Спях. Видях нещо как скача човек. Това бил Иван. Що е то скача? Бате, няма един човек. Къде си пури вече? Как минаш пред тях вече? Къде? Не, Иванка стига човек. Що пред тях бе? Бях на бъто и скочих само. Да, бе, видях нещо как някаква сянка, нещо скача над мене, братле, и викам човек, кой това е. Братле, ти можеш. Това психопат, дед му пушва. Те са му писали на лично, братле, не си му кажа. Дивайдър. Ема това супера. Аз пускам веднага, като имам супер, не ме интересува. Имат три супера. Три супера. Еми, братле, трябва да ги агресираме и ги бетеме, не не, не, аз няма да си. Не, не, аз ще ги агресирам, да, няма да си взема моя супер, ще ги агресирам. Да, взема, ама не играем сега. Ми, да видиш какво. Нищо, ние мога пълним поне. Аз имам вече и съм. 5 секунди може би. Не съм вас пълна бе, братле, what the fuck, бе? Дай си ходим на зоната. Аз ще бъда първата предпазна защитна линия. Ти ли няма да си? Ти ли няма да си? Бах ти вика. Миро ще сложи една барикада. И се махам от зоната, защото ще тендър краше може би това. Апа, ей това. Браво. Добре, не пошли. Капай това, защото не е безпоред да се пише. Еги, само да... Ай, ще бъдат, ще бъдат, ще бъдат. Върху мене си сплю. Вау, браво. Браво. Там има рез. Ето, аз ви казах. Казах ви. Най-безполезно си да ги капчава, но не ги бейтва, бе. Ще е павка за... Знаеш какъв завой трябва да направя, за да направя това движение, нали? Вот тя как си... Един пушва, пушва, ще ти супер. Пушва, супер. Бей! Век с една ножка ме убива Емана. Не бе, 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 човек! Отпрува бе! Какво не е за пен супер на нищото? Не чу! Абе, абе, аз мисля, че това последен рут, бе! Не човек, няма... Не човек! Абе, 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 аз мисля, че трябва... Абе, правим ги! Правим ги! Не мога, бай! Аз съм на едно, но ги правим. Правим ги. Не мога ги една. Луни ме стоп градата, да. Не, какво правиш? Абе! Само му виждам името, бати, и направо ми става лошо, гръша. Опа! Виж го, виж го, виж го. Водиш от един, я. Минус съм се един, я. Гледа от парикадата. Още една парикада. Ще се. Ти няма да имаш. Банко, внимавай, при тебе има бомба.
Копай. Да, копай. Ай, безполезен, копай. Идват, друга страна. Да. Здравствуй. Много добър тедър, майка, браво!